picture. Oh, with every move he makes, another chance he takes. That's all he wants left to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man. They've given you a number. I know they'll take it away. Агент под прикрытие. Мамо, Джетро ми яде белято. Ела, прещо. Джетро. Мамо, искам да ти кажа, че тя няма доказателство за твърденията си. Джилиан, синът ти откачен. Пипал ми е се шуара. Добра хипотеза, но не можеш да я докажеш. Да, но мога да те нараня. Мамо! Тя има нужда от лекарства. Ела, Джетро. Ела тук. Мразя това семейство. Ела тук. Джетро, сега ще видиш. Готови ли сте? Раница? Какво? Стилна е. Неподходяща е. Обуй си дънки. И изплюй дъвката. Какъв цвят искаш днес? Червен? Син? Виолетов? Розов, мамо, розов. Ферен? Ти каза дънки. Да са в твоя размер. Хайде! Не искаме да закъсняваме. Заповядай. Хайде, скъпа. Не! Махай се! Без борба. Позволи на мен. Здравей! Здравей. Вечерята остава ли? Тук съм. Имаме публика. Боже, ще повърна. Такъв загубеняк. Харесвам Боб. Той е мил. Скучен търговец. Все същото всеки ден. Като робот е. Това е защото е робот. Киборг от бъдещето дошъл да унищожи човечеството, като започне с нас. Минаха 3 месеца. Честит юбилей. Какво има? Трябва да ти кажа за работата ми. Може да те шокира, но трябва да знаеш всичко преди връзката ни да се развие. Не дай, Боб. Какво? Аз съм много щастлива с теб. Никой не ме е разсмивал така. И ако бях сама, щях да видя бъдеще за нас, но вървя в пакет. Какво имаш предвид? Децата ми са най-важни и... Как да го кажа, мило? Те ме мразят. Да. Ще ги накарам да ме харесват. Не можеш да накараш деца да те харесат, особено моите. А те преживяха много. Не бива да се задълбочаваме, докато не умекнат. Не е ли важно да си щастлива? Извини ме. Трябва да тръгвам. Спешен случай в работата. Няма мастило? По-лошо е. Съжалявам. Ще обясня всичко утре. Добре. Ще се видим утре.
Защо се забави? 6 минути. За кафе ли спря? Разбирам. Ти... Как беше изразът? Шашкаш ме. Близо си. Пол Дарк вкара руснаци в рафинерията. Значи бях прав. Планира нещо. Може би искат да си напълнят резервуарите. Не, той яде пирони и изкарва тирбушони. Ти си експерт по Полдарк. Какво мислиш? Ако е решил да саботира световните залежи, защо му е такава дребна рафинерия? Ще уредя да го попиташ. Как ще влезеш вътре? С реактивна раница. В магазина е. Чакай моя сигнал. Юрий, Какво е това? С4. Щом свършим, искам да пръснеш това място на парчета. Побързайте, нямаме цял ден. И няма извънреден труд. Боб Хо. С радост бих побъбрил, но трябва да вървя. Там горе! Бързо, бързо! Стой! Не мърдай! Беше забавно. И добра гимнастика. Трябва да го направим пак. Хайде, Пол Дарк! Видя ли изражението му? Добра работа, Боб. Невероятна. Не искам да си ходиш, ти си най-добрият агент. Хей, аз оставам тук. Ще опитам да убедя правителството ти да те остави. Не, това беше последната ми задача. Пенсионирам се. Не казвай, че е заради Джилиан. Искам нормален живот. И семейство. Човече, не се жени. Намери жена, която ще те намрази и дай къщата си. Задръж часовника. За спомен от ЦРУ. Джилиан ли? Тази от съседната къща? Да, двамата излизат. Не бих се отказал заради жена. Ние сме шпиони. Всяко момче иска да стане шпионин. Прекарваме часове в малки стаи, като тази ядем. Студена храна в микробуси, стрелят по нас, учим се как да пикаем в бутилка.
Постъпваш правилно. Проблемът е, че децата им ме мразят. С Богом. Желая ти късмет с децата. Свалял съм диктатори. Колко трудни може да са 3 деца? Хайде, Ринго, хайде! Слез долу! Ела, писи. Не се бой, хайде, хайде! Ринго! Здравейте, деца! Съжалявам, че те оставих с нощи. Няма нищо. Работа. Не, беше грубо. Обещавам да не се случва повече. Мамо, ами Ринго? Опитахме всичко, скъпа. Ще слезе сам. Искаш ли да видиш картината? Да, Ринго! Хайде, котенце! Не толкова високо, моля те! Слез долу! заповядай. Какво мислиш? Ами... Еха! Не е завършена. Нямах време да работя днес. Котката на покрива, сателитът се щупи. 2 часа изчаквах да ме свържат с техник и не мога да спра да мисля за снощи. Разбрали ме? Разбрах. Ако мъж се ожени за теб, ще получи и 4 мъви. Не забравяй прасе, котка и костенурка. Харесва ли ти? Плаши ме. Мисля, че си последният честен мъж на земята. Донесох ви сладки. Ще се омъжиш ли за Боб? Какво? Успокойте се. Не можеш да го направиш. Ти си много над него. Тя иска да каже, че е скучен и досаден. Той е много мил мъж, който се държи добре. Той внася химикалки. И е киборг. Не го познавате както аз. Много е загрижен за света и за изкуството ми. Обича да говори за история, наука, политика. Виждам, и това за теб не е скучно. Това, което смятате за скучно, за мен е сигурно. Поне веднъж искам мъж, който да ходи на работа и да се прибира вкъщи всяка вечер. Който не лъже, не изневерява и не изоставя семейството си. И моето щастие е важно. Мразя, когато се разчувства. Трябва да разкараме Боб. Какво е станало? Ударили са буса с Пол Дарк в края на града. Кажи ми, че не се е изпарил. Като ром на среща на анонимните алкохолици. Всичко е нагласено. Знали са, че идва. Казваш, че имаме картица. Казвам само, че се е измъкнал. Добре дошъл. Татяна. Не можеш да си представиш какво е там. Потискащ мрака, празните дълги дни се разтягат в години. Затворят теят. Ти беше там 4 часа. Стига сълзливи срещи.
Трябва ми нова партида от формулата много бързо. Ще направим нов опит след 2 дни. Трябват ми и други дрехи. Нещо в крак с модата. И нещо за ядене, което не върви с играчка. Да. Скъпа, ще изрязваме тиквата. Идваш ли? Разбира се, аз съм тъпачка и нямам живот. Казах ли, че ще изпечем тиквените семки? Хайде! Искам да си с семейството. Аз искам пространство. Не ми се заби. Ще ти се забя колкото искам. Ферен, ще слезеш долу. Няма да сляза. Махай се. Това е моята къща. Не ме притежаваш. Ще ме слушаш. Казах да се махаш, Джилиан. Махай се. Долу след 5 минути. Мразя тази къща и това семейство. Спанакът ми. Няма да ме чуе. На покрива съм. Само тук мога да съм сама в тази лудница. Не мога да позволя Джилиан да се омъжи. Не, не е това. Така е, той е пълен търтей, но не това е проблемът. Ами ако татко се върне? Той няма да ме остави тук. Ще се върне. А ако тя е омъжена, тогава какво? Не знам. Мамо,Иян храни Джетро с бекон. Това е сбъркано. Защо да е сбъркано? Бобхо, Здравей! Как върви с децата? ще заведа всички на пикник и ще ги накарам да ме харесат. Да ги накараш? По-лесно ще си почешеш ухото с лакът, отколкото... Познай, Палдарк избяга. Не е мой проблем. Да, но открихме файл, който най-вероятно съдържа парола за достъп до уебсайт. Не можем да го разбием. Мислех, че може да погледнеш. Ако го разбереш, супер. Ако не, няма проблем. Правя ти услуга. Прети ми го на мейла. Вече го пратих. Докато сме на темата, подозират, че има картица в агенцията. Подозират мен? Не, Глей смята, че си най-острия шип на телта. Не знам какво значи това. Забавлявай се на пикника. Обади ми се, щом провериш файла. Благодаря. Кодиран пъзел. Да видим какво си. Стана ли обед? Не, имам лоша новина. Баща ми е в болница. Това е ужасно. Играли бейсбол и се подхлъзнал. Ще му сменят ставата. Това е ужасно. Трябва да отида в Денвър, за да се грижа за него. Страхотно.
За какво говориш? Нека аз ги гледам. Ще имаме възможност да се опознаем. Не, Боб. Ти? Те? Не знам. Леля ми пристига от Сан Антонио. Много е добра. Била е в армията. Джилиан, точно това ни трябва. Мислиш ли, че ще се справиш с стреса? Шофиране, домашни, идва Хелоуин. Ще приготвяш костюми, ще украсяваш. Няма проблем. Много обичам Хелоуин. Няма за какво да се тревожиш. Ще бъдат в безопасност. Не, за тях се тревожа. Ти се шегуваш. Няма ли друга възможност? Приемен дом, затвор. Добре, ще се справиш. Обичам ви. Ще ми липсвате. Да, личи по изоставянето. Ще оцелеете. Ще ви взема подаръци от Денвър. Довиждане. Обичаме те, ще се видим скоро. Довиждане. Не е ли вълнуващо? Добре, ще събера някои неща и отиваме у вас, нали? Това е. Знаех, че сам се подстригва. Няма интересни DVD-та. Стандартни екшени и комедии. Няма фантастика и нищо с ограничения за възрастта. Ей, компютърът му. Да проверим. Добре, там ще намерим мръсотия. Леле, моден Армагедон. Не съм забравил Колтън. Ще погледна файла. Но това е важно. Какво е Хелоуин? Леле, Феран, осъзнаваш ли какво е това? Ти се вълнуваш? Ще позная. Речник на Стар Трек. Ти явно ме бъркаш със съвсем различен човек. Стокхолм ТТП. Тежка телесна повреда на живо от Стокхолм. Това е един от най-редките концерти в света. И защо Боб го има? Не ми пука, ще го сваля. Това е моят шанс да съм як. Това ли ми донесе да облека? Искаше нещо модерно. Приличам на мутра от Беларус. Прати някого да ми вземе нещо елегантно. Каква програма си намерила? Отворих да сваля формулата и открих, че в сайта е влязал някой. Ако Щатите или Китай имат формулата, ще изработят антитяло. Проследявам адреса, но е кодиран. Ще отнеме време да го намеря. Намери кой е свалил формулата ми и ми я върни. И? Убий го. Благодаря. Какво ти става? Ще те убия! Какво? Аз ще те убия. Не ме наранявай! Не дей! Тя ме наранява! Ей! Спрете! Какво става тук? Тя хвърли смръдливка в стаята ми. Какво? Не е вярно. И какво? Казваш, че аз съм хвърлил сам бомбата в стаята си, за да те натопя? Тъпо. Много си жалка. Ей! Ферън, много съм разочарован. Двамата трябва да сте в леглата вече. Ако сме си написали домашните, оставаме до полунощ. Обича да гледа анимация за възрастни. Традиция е. Не съм обмислил това. Нора, да се приготвяме за спане. Не искам да си лягам. Само мама може да ме облече. Нора! Идвам! Ей! Върни се! Ще те хвана! Върни се! Хванах те! Върни се!
Нора! Хайде! Нора! Само мама може да ме облича, само мама може да ме облича. Пусни ме! Ах ти! Мама, може ли това? Лягай! Излез! Ало? Жив си? Това е добър знак. Как са децата? Имахме страхотна вечер. Лесно е. Нима? С моите деца си, нали? Боб, онази вечер щеше да ми кажеш нещо за работата си, а аз те прекъснах. Кажи ми сега. Ще почака да се върнеш. Мисля, че това е добра идея. Сигурен съм, че най-лошото е зад нас. Само секунда. Ще го оправя. Пожар! Грешка. Всичко ще е наред. Кашата е готова. Аз съм отпред. Не е твоят ден. Майка ти позволява ли ти да ходиш така? Да, Боб. Да, Боб. Довиждане! Приятен ден. Ти какво правиш цял ден? Нищо, аз съм на 4. Целият ли е? Целият! Да, целият. Казах ти, свалих го вчера. Нима? Това е много яко. Да, много яко. Да го чуем. Тук няма друго, освен статичен шум. Не разбирам. Аз разбирам. Ти си жалък лъжец. Да го хванем. Не! Пуснете ме! Пуснете ме! Пуснете ме! Пуснете ме! Сам си го изпроси. Адвокатът ми ще ви се обади. Ще си платите за това. Всички до последния. Разкажи ми за Хелоуин. Супер е. Има бомбони. Всеки се преструва на някой друг и никой не знае кой си. Звучи ми познато. Нора? Какво? Искаш да си Франкенщайн? Или зомби? Скъпа, искаш ли да си принцеса? Да. Добре. Принцеса. Нора?
Не фея. Принцеса. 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 Ето, Розова. розова. Ето, принцеса. Твърде голяма е. Голяма ли? Добре. Нора? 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 Съжалявам, съжалявам, съжалявам. Нора! Нора! Моля те, не се отдалечавай. Извинявай, Боб. Да платим костюма ти. Да, Боб Хое. Задръж го, докато дойда. Преди да започнем, бих искал да кажа, че само в текущото отчаяно състояние на училищната система в Съединените щати може да бъда напъхан с главата надолу в кошче и накрая аз да получа дисциплинарно наказание. Кой точно сте вие? Аз съм на майка му... Съсед. Съсед. Грижа се за тях за няколко дни. Не за първи пътИян загазва. Сбива се, лъже. Аз не лъжа. Каза на всички, че си поканил Селена Гомес на пролетните танци. Таксата й беше пречка. Каза, че си ходил в имението Плейбой. С платения канал все едно бях там. Казвам ти, лъжите са опасна игра. Боб, ти продаваш химикалки. О, не, това са те. Кои? Тези, които ме сложиха в кошчето. Получихме наказание заради теб. Да, заради теб. Ще си платиш. Господа, не искаме проблеми. Кой е той, майка ти ли? Щети се, бодигардът ми, наех го. А вие по-добре внимавайте. Вярно ли е? Не, шегува се. Аз съм бавачката им. И какво ще направиш? Ще помоля учтиво да ни пуснете. Ела тук. Колко унизително. Защо не направи нещо? Защо им каза, че съм ти бодигард? Прав си. Изобщо не приличаш. Здрасти, аз съм Ян. Ако ти кажа, че имаш красиво тяло, ще го използваш ли срещу мен? Поне не си срамежлив. Исках да я заговоря по най-лошия начин. Мисията е изпълнена. Ела тук. Колко си красива. Не знаех, че тренираш гимнастика. И защо? Ти не знаеш нищо за мен
Идваш за да си изжилят и никога не говориш с нас. Да вървим. Жената има право. Не знам кого пращаш да ми купува дрехи, но искам да го убиеш. Можеш да отидеш сам. Аз съм най-търсеният мъж в щатите. Не мога да обикалям тук така и с магазините. Дай ми нещо, с което да се слея, нещо, което да е американско. Сър, готови сме за изпитания. Великолепно. Има пластмаса в обувките. Изяжда всеки петролен продукт. Работим по това. Какво стана с бактерията? Живее докато има храна. Щом свърши, изчезва. Като моите обувки. Влез. Виж, за днес Не ме подкрепи. Аз трябва да се справя с тях. тогава го направи. Освен ако не искаш да прекараш живота си с глава в кошчето. Благодаря за съвета, Боб. Решава всичките ми проблеми. Вече учите химия. Не, чета я за удоволствие. Ти си умен. Очакват те много неща. Защо си измисляш? Момичетата не се впечатляват от астрофизици. Ако имам ресурси, мога да проектирам, построя и изстрелям ракета в точна орбита около Луната. Но другите момчета могат да хвърлят топка през обръч. Не искам да имаш проблеми. Ще сключим сделка. Ако ми казваш само истината, няма да кажа на майка ти за днес. Така ли? Това е почти супер. От човек, който продава химикалки. Хайде, деца, време е за лягане. Хайде, още една лъжица. Нора, When the tree breaks, the baby falling out, and laying on the ground. When the baby, this one. тази. Я научих в Китай, когато бях малък. 到天明不敢去睡，担心你汗流浃背，看到你可爱到流泪，忘记了自己疲惫。宝贝，宝贝，爱你，只求你有什么作为。健康快乐为你在变，只求你问心无愧。Аз съм. Трябва ми помощ.
Трябваше да използвам връзки, за да ги уредя. Какво им каза? Да кажем, че ако не намеря ядрено оръжие до сутринта, ще загазя. Защо са ти? Да приготвя децата за училище. Мама винаги казваше, докато беше в източен Берлин. Шпионирането е лесно, да си родител е трудно. Късмет. Да ви видим. Ферън, вътре си цяла сутрин! Пусни ме! Ферън! Пусни ме! Ферън! Пусни ме! Ферън, цяла сутрин си вътре! Пусни ме! Ферън! Ей! Вече е мой ред. Ферън, моля те, облечи си по-дълга пола. Това е война. Нора, Нора. Стой с Боб. Къде е той? Крие се. Ще се опита да ни накара да отворим. Помогнете ми с покупките. Ян, знаеш правилата. Без газирано горе. Какво? Как успя? Закуската е сервирана. Нора, време е за лягане. Лека нощ. Утре си на училище. Лягай си. Как ме намери? Наречи го предчувствие. Защо наричаш майка си Джилиан вместо мамо? Тя не ми е майка. Как така? Баща ми е бил женен преди. А майка ми е умряла. Джилиан ми е мащеха. Иан и Нора са нейни, аз съм изродът на семейството. Сигурно те е заболяло, когато е заминал. Ще дойде за мен. Знам, че не е най-страхотният баща, но ме обича. И няма да ме остави тук. Добре, но не се катери по покрива, не е безопасно. Не ми забранява и това. Само тук се отпускам. Всъщност, мисля да направя парапет. Те не се опитваш да ме подкупиш?
Искам да си в безопасност. Може ли да се отпусна с теб? Разбира се. Виж звездата. Добра новина. Имаме адрес. Добре. Вземи, мъже. Върни сваления файл. Татяна. Без оцелели. Шефе, харесва ли ти? Не ли? Имам няколко модни предложения. Жените не харесват запасани ризи. Разруши се? Разбираш от мода? Не, но познавам жените. Носи я така. Яко е. Гледах го в един филм. В кой? Октопуси? Сега не е 85-та. Едва не забравих. Какво е това? Иги Поп и Дейвид Бауи в Шанхай. Какво? Най-трудният за намиране концерт в света. Никой в цялото училище не го притежава. Свалил си го за мен ли? Спокойно, платих го. Как знаеш за него? Лесно, бях там. Боб, прекаляваш. Подранихме половин час. Пак заповядай. Приятен ден. Изглеждаш добре, Арен. Благодаря, Иан. Все едно. Приятен ден. Виж, един разговор не ни прави приятели. Да пази Бог. Да, тук сме. Няма никой. Намерих компютъра, но файлът очевидно е свален на някакво външно устройство. Не мога да го намеря. Боже мой! Току-що открих кой живее тук. Агент Хо. Ало. Трябва да спреш да стреляш по нещата, Антоша. Казах, че е лошо, ако ЦРУ или китайците го намерят. Той е и двете. Намери го. Но го запази жив. Трябва да знам на кого го е показвал. Слушайте, хайде. Всички, елате тук. Трябва да открием китайски агент Боб Хо. Той е много опитен. Всъщност най-добрият. Няма лесно да го намерим. Мис Крил. Не сега. Представете си, че сте китаец. Добре обучен и искате да изчезнете. Виждам го да качва черепи на въже. Добре, той не е Конан Варварина, но добър опит. Виждам го, там. Вървете, вървете! Дърпай, дърпай! Не го убивайте, трябва ни информация.
Давай, Боб, давай, Боб, давай, Боб. Ела тук, скъпа. Върни се. Ела тук. Пусни! Хвани лошата дама. Пусни! Ще държиш ли костенурката? Не сега. Ей, Боб! Ще си платиш. Боб, помощ! Малка. Пак. Добре. Защо ни взе от училище? Какво ти пука? Взени. Защо седиш там? Моят ден е. Не, моят ден е. Не, ти си лъжец. Днес е моят ден. Не, моят е, ти си лъжец. Не. Возиш се отпред 3 дни. Днес си е моят ден. Добре, тихо! Още съм гладна. Не изглежда тук да има пилешки и хапки. Чакайте вътре. Трябва да се обадя. Тук Светулка. Аз съм Боб Хо. Трябва ми помощ. Да, имам добри оценки в университета. Отличник съм. Не обичам да се хваля, но... Боб, това е Лари. Приятно ми е, сър. Да си вземем храна. Учи в университет. Поете. Не е ли яко? Яко е. Направо супер. Бива го, брато. Бомба е. Да вървим. Ей! Колко срамно. Повечето хора не ме харесват, когато ме видят. Но Лари ме хареса. Имам 2 думи за теб, Лари. 13. Трябва да отида. Добре, Нора. Хайде. Вие останете на масата. Не. Не мога да вляза там. Момчетата са прасета. Внимавай. Лъвът ми скочи и го убих с голи ръце. Спасих полковника. Ти си смел? Благодаря. Какво ще кажеш, Боб? Сервитьорите настаниха Лари тук. Не е ли супер? Като знак на съдбата. Сър, ние просто се шегуваме. Нора, чук. Кой е там? Арестувам ви. Защо? Арестувам ви в името на закона. Лари ми разказваше за университет. Страхотно е. Ще те разведа? Няма да стане. Не зависи от теб. Не си ми баща. Не, но майка ти още не е изгубила ума си. Само обиколка, Боб. Не е като да ме кани на среща. Нали? Приятелско предложение. Дори да е среща, не можеш да ме спреш. Какво учиш, Лари? Английска литература. Би ли ми подал соевия сос? Изучаваме също и класиците. Спасиба. Пожалуйста. Говориш руски?
Така ли? Какво става? Това ще боли много. Прав си за това. Бягайте! Може да напишеш поема за това. С Богом, Лари! Добре, не е за мен. Не искам вече да бъда принцеса. Искам да съм киборг. Как ни намериха толкова бързо? Не се връзва. Боб, какво става? Моля ви, трябва да помисля. Как така ще мислиш? Ще изхвърли човек през прозореца. Кой е той? Добре. Аз съм шпионин. Командирован съм в ЦРУ от китайското разузнаване. Някой ме иска мъртъв, а Лари беше руски агент. Ясно? Добре, не ни казвай. Яко. Защо е дошъл сам? Стойте тук. Къде са децата? Вътре. Най-важното е децата да бъдат в безопасност. Разбира се. Колтън им подготви скривалище. Боб, файлът в теб ли е? Какъв файл? Който Колтън ти прати, ти го изтегли. Не го изтеглих. Дори не го отворих. Не ме баламосвай, трябват ми всички копия. Знаеш, че съм го свалил. Явно някой ти е казал. Някой, който си го иска. Нека не правим нещата трудни, Боб. Дай ми файла. Ти си професионалист. Защо го правиш? За да се махна като теб. Напускам по любов, но аз обичам парите, а Полдар ги има. Файлът. Не. Полека. Добра работа. Да. Да знаеш, че ти до тук си най-якият мъж, с когото мама е излизала. Поне разбрах как Лари ни намери толкова бързо. Как? Часовникът. Глейс ми каза да го задържа. Проследяващо устройство. Леле. Наистина си шпионин. Джил сигурно ще откачи. Какво правиш? В тези скали има желязо. Ще заглушат сигнала. Часовникът. Ако разкажа това в училище, ще ме накажат за 1 година за лъжата. Да? Партньоре, къде си? Защо питаш? Искам да взема онзи файл, който исках да отвориш. Боб, там ли си? Колтън, не мислех, че ще се продадеш на Полдарк. Това е тъпо. Нещо не е наред. Трябва да се видим. Добър опит. Боб? Боб? Тук ще бъдем в безопасност, обещавам. Това ли е планът ти? Да се крием в хотел? Не изглежда тук да имат пилешки хапки.
Това е супер! Може ли да поръчаме? Лут ли си? Аз се прибирам. Не. Ще сте в безопасност само с мен. С теб ли? Всички се опитват да те убият. Знам, не е ли яко? Боб, ако искаш да се ожениш за мама, аз ще напиша поканите. Обичам те, Боб. Бъди реалист, Боб. Ало? Здравей, Джилиан. Здравей, скъпа. Дядо ти току-що заспа. Щях да ви се обадя. Трябва да ти кажа нещо. Знам, че ще те заболи, но трябва да знаеш. Добре ли си? Добре съм. Става дума за Боб. Какво за него? Ти не го познаваш. Той е китайски шпионин. Терористите се опитват да го убият, а сега и ЦРУ го преследва. Ферен, знам, че не харесваш Боб, но това... Очаквам го от Ян, но не и от теб. Какво? Вярно е! Ще ни убият, не ти ли пука? Ферен, разговорът приключи. Дай ми Боб. Здравей, Джилиан. Боб, съжалявам. Не знам какво и става. Вярно е. Какво? Това, което каза тя, е вярно. Каквото и да е това, не е смешно. Децата са в безопасност. Ще се увериш, щом се върнеш. Или казваш истината, или децата са с откачалка. Каквото и да е, ела и ги вземи. Имаш ли други яки неща, освен часовника? Не пипай. Много е остър. Супер! Какво друго? Яко! Извинете! За летището, бързо! Боб, буден ли си? Шегуваш ли се? Винаги ли хърка така? Не се ли чува у вас? Винаги съм мислял, че е прасето. С теб и Джилиан е свършено, нали? Да, Феран, свършено е. Печелиш. Нямам чувството, че печеля. Ако наистина я обичаш, няма да се откажеш. Точно защото обичам нея и вас тримата, трябва да си отида. По-важно е да сте в безопасност. Мислех, че мога да загърбя работата, но не мога. Радвай се. Няма да си в това семейство. Не знаеш какво е да си някъде, където не ти е мястото. Не си права. Аз съм сирак.
Израснах в детски дом. Не познавах родителите си, но имах семейство. Имах десетки братя и сестри в дома. И не бях свързан с никой от тях. Но ги обичах всички. Семейството не е въпрос на гени. Важно е кого обичаш и кой те обича. Джилиан! Мамо! Джилиан, съжалявам за всичко. Вярно ли е? Наистина ли си шпионин? Вярно е. Щях да ти кажа онзи ден, но ти ме спря. Не ми пука. Ти застраши децата ми. Просто си върви. Боб, кога ще те видим пак? Няма. Моля те, не тръгвай. Кой ще ми пее китайски песни? Ще бъдете в безопасност, гарантирам. Стой далеч от нас. Мила мамо, съжалявам, но не мога да остана. Съдбата ми е да бъда шпионин, като Боб. Отивам с него. С най-добри пожелания, твой син Ян. Сигналът на Боб се появи. Пипнахме го. Започваме. Боб! Боб! Ян, Оставил си часовника. какво правиш тук? Да вървим. Какво говориш? Едва дойдохме. Бобхо! Какво съвпадение? Вържете ги. Какво правиш тук? Идвам с теб. И аз искам да съм шпионин. Това ли е лошият? Мислех, че ще е по-добре облечен. Как ме намери?
Намерих проследяващо устройство и го пъхнах в джоба на якето ти. Впечатлен съм. Благодаря. Да се върнем на въпроса. Всъщност аз се пенсионирах. Пенсионираните не свалят тайни. Не съм свалял нищо. Лъже. На кого вярваш? На мен или на предател? Някой е бил много лошо момче. Заложил е камери и микрофони по цялото място. Добър план да ни снимаш заедно. Как можа да се обърнеш срещу страната? Просто е. Ще бъда милиардер. Файлът, който не си свалил, е формула за хибридна бактерия на растежа. Буквално яде петрол. Представяш ли си? За една нощ всички запаси от петрол изчезват. Без руските. Ще бъде безценно, нали? Как накара Колт да се включи? Колт. Този селяк не участва. Не знае какво става. Мисли, че борбата е истинска. Пуснете момчето. То няма нищо общо. Мистер Приказливко издаде целия ни план. Няма да пуснем момчето. Ще разкажа. Довери ми се. Никой няма да му повярва. Прав е за това. Шефе, виж какво намерих. Отвън. Ферън? Здравейте. Заповядай. Седни. Не може да се случва. Полдарк, пусни децата и ще намерят твоя TTP файл. TTP като Стокхолм TTP? Откъде знаеш? Невъзможно. Всичко това е защото той свали един концерт. Той какво? Ти ли си го свалил? Тези хора вземат пиратството много сериозно. Пипали сте компютъра ми. Това е лично. Исках да изглеждам як. Няма нужда. Ти си як. Едно от най-яките хлапета. Наистина? Благодаря. Хей, насам. Мъж с пистолет. Чакай малко. Ти не познаваш други деца. Къде е файлът? На айпода на бюрото ми вкъщи. Виждаш ли? Искаш да си шпионин. Никога не казваш истината на лошия. Съжалявам, нов съм. Татяна, иди с мъже в къщата и намери айпода. Ами ако семейството е там? Откакто се изруси, убий ги. Не дейте! Върви. Донеси ми този айпод. Хайде, вървете. Бързо! Сега, колкото до теб, Бягай! Супер! Ферън, хайде. Аз съм отпред. За мен е радиото. Готова ли си? Почакай. Ало? Джилиан, чуй ме. С Богом, Боб. Джилиан, чакай, не затваряй. Джил. Дръжте се. Трябва да стигнем преди тях. Има ли някой на когото да вярваш? На когото да се обадиш? Да, но свалиха камерите ми. Нямам доказателство. Само, че по случайност записах целия разговор на телефона си. Браво, тъпча.
Колт. Само слушай, ще ти пусна нещо. Файлът, който не си свалил, е формула за хибридна бактерия на растежа. Буквално яде петрол. Какво е това? Днес е Хелоуин. Честит Хелоуин. Какво правите? Мислех, че сте горе. Всички вътре. Боб, трябва да поговорим. Мамо, не е шега. Прави каквото казва. Добре. Донеси айпода. Айпода, настоявам за обяснение. Те идват. Кой? Руснаците. Руснаците? Те са отвън. Идват насам. Руснаци? Да, Джилиан, руснаци, да го послушаме. Късно е. Всички горе. Разбрахте ли? Стойте там. Къде са нещата ми? Ето, вземете тези. Какво е това? Защита. Защо имаш запалка? Не искам да играеш с огън. Може би само този път. Да вървим. Номер или сладка? Затвори! Бързо! Добре. Заправих чакъл. Нора! Ти какво трябва да си? Кибарк, пратен от бъдещето, за да те изпържи. Мамо, този мъж ли ти? Как можа да причиниш това на децата ми? Застраши всички. Не исках. Обичам децата ти. Искам да се оженя за теб. За всички ви. И аз исках да се оженим, но подаръците трябва да ги отварят сапьори. Добре, Хо. Стига игри. Мислих, че съм намерила нормален мъж, който... Може ли да говорим после? Разменил е коланите. Дашко. Дай ми айпода, хлапе. Хайде, да облепим къщата на зубара. Да, хайде. Здравейте.
Трябва да вървя. По-добре е да крадем сладки от малките. Да, от най-малките. Това ще бъде забавно. Ей, Лари! Чук-чук! Да. Влезте и заключете. Бързо! Арестувам те в името на закона. Жалко за кратката почивка. Убий мен. Пусни другите. Те видяха всичко. Ще си първи и няма да гледаш. Господине? Не си мисли, че това променя нещо. Всички на място! Спокойно. Те са от добрите. Долен буклук. Ела тук. Да вървим. Мамо, Отпусни малко белезниците. Какво има? Белезниците ли са стегнати? Не знам как действат. Аз съм просто тъп селяк. Добре ли сте? Натъртвания и ожулвания. Ян, този тук е добрият. Хей! Какво имаш тук, синко? Благодаря ти, че записа целия разговор. Този младеж ще стане страхотен шпионин. Дайте ми бързо оранжев костюм. Извинявай, че те подозирах. Не се тревожи. Отдай го на езиковата бариера. Благодаря. Съжалявам за всичко това. С Богом, Джилиан. С Богом, деца. Боб, ще ми липсваш. И ти ще ми липсваш. Чакай. Знам, че той излъга. Но го направи само защото искаше да ни предпази, мамо. И, мамо, няма да намериш по-добър мъж от Боб. Никога. Не съм мислил, че ще го кажа, но съм съгласен. Ти имаш ли да кажеш нещо? Аз искам Боб да ми бъде татко. Ти, Джилиан, вземаш ли Боб за свой законен съпруг? Да. А ти, Боб, вземаш ли Джилиан за своя съпруга? Джилиан, трябва да ти кажа още нещо. Името ми всъщност не е Боб. Няма значение. Да, Обявявам ви за съпруг и съпруга. Целунете булката.
Готови? Режисьор Брайан Левант. Сценаристи Джонатан Бърнщайн, Джеймс Гриер и Грегори Пуарие. Everyone he meets, he stays a stranger. With every move he makes, another chance he takes. That's all he won't live to see. Не, той яде пирони и изкарва тирбушани. Може да е искал да напълни резервуара, не го виня. Не, той яде пирони и изкарва тирбушани. Извинявай. Оператор Дин Кънди. Добре, какво става? Баб, вече не искам да съм принцеса, искам да съм киборг. Аз съм шпионин, командирован в ЦРУ от китайското драбара... Китайското разузнавано... Какво? Разузнавано... Ще си взема нещата и ще дойда тук. Аз съм шпионин, командирован в ЦРУ от китайското разузнаване. Свалял съм диктатори. Колко трудни може да са 3 деца? Да? Може да напишеш поема. Може да напишеш поема за мамка му. Може да напишеш мразя английски. Ако някой се ожени за теб, взема всички вас. Както и прасето, котката, пуйката. Пуйката! Пуйка? Откъде се появи? Не знам. Баба ми е... Съжалявам. Баба е супер. Да спрем. Когато си забравят репликите, съм щастлив. Браво. Излез. Покажи се. Хайде. Какво правим? Какво правим ли? Май снимаме. Правим филм. Смешен си, смешен си. И камера. Амигос! Участваха Джеки Чан, Амбър Валета, Мадлин Карл, Уил Шедли, Алина Фоли, Магнус Шевинг и други. Ролите озвучиха артистите Ани Василева, Силвия Русинова, Нина Гавазова, Николай Николов, Силви Стоицов, Христо Озунов. Преводач Ирина Ценкова. Тон режисьор Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.